Здравейте! Времето дойде да се погрижим за нашия раменен пояс, което не само включва рамената, ключиците, плешките, даже и гърдите. Направо да започваме. За първите две техники, които ще направим, ни трябва стената. Сега, ако е възможно, трябва да можем да опрем лактите, китките, кръста и той, ако леко го завинтим на обрат, не трябва да има въздух между кръста и стената. Съответно, всичко трябва да е плътно прилепнало. Китки и лакти, пръстите на ръцете са изпънати. Техниката, която ще направим, е нагоре и надолу. Много късички интервали. Отваряме гръдния кош. На 15 повторения абсолютно достатъчно. Много внимавайте и дозирайте, ако случайно ви дойде на нагорни, ще може да свалите повторенията малко надолу. Ако се чувствате добре, може да ги качите и до 30. Номер 2. Плешки. И плешки. Плешки. И плешки. Хубава компресия на плешките и хубаво разтягане на плешките. След едно котка се протяга. 10 на бройки от движението за плешките. Тези двете неща вървят заедно. Много е хубаво да ги направим. Първо едно, после две. Продължаваме нататък. Следващото упражнение са винтовете. Да нивелираме ключиците, да изпънем рамената. Тук рамената са отпуснати надолу, протягаме настрани ръцете. И сега, едната длан е нагоре, другата е надолу. И трябва чак и рамото да активираме, да се усучи. Значи не само ръцете, рамото също. Може даже и да сменим посоката, на която гледаме. Винт настрани. Тук имаме няколко детайла. Първият детайл е, че трябва да се протегнем хубаво настрани. Гръдния кош се отваря. Много лекичко може да ги опънем назад ръцете. Много сериозна мобилност за не само за ръцете, но и за раменния пояс. Винтове напред. Тук също рамената. Можем да ги комбинираме, вижте. Когато ги завъртим надолу, ги комбинираме с едно изваждане на плешките напред, както беше на предното упражнение. Така, когато ги връщаме, малко ги компресираме назад. Тук сме напред. Винтове. Уж правим едни движения с ръцете, обаче активираме цялата верига и удряме доста добре гръден кош и плешки и рамена. 10 повторения на упражнение. Отново може да се дозирате, ако случайно ви идва малко, качете повторенията. 30-40. Ако някой успее да направи 30-40, особено от тези, да ми се обади. Така, продължаваме нататък с малко предна част. До сега правихме предимно рамена и плешки, сега ще отидем малко са гърдите. Много просто упражнение. 1, 2, 3, 4 и на петото повторение обръщаме дланите един път рязко. Довършваме рамената с пръчката. Този уред е невероятен. Ако нямате бамбукова пръчка или каквато и да е пръчка, може да използвате дръжката на метлата. Не искам да ви казвам, че точилка, защото точилките са малки. Дръжка на метла, прекрасно, струва 1,50 лв. Няма никакъв проблем. Колкото по-нашироко е нашия захват, толкова е по-лесно да направим упражнението. Първото упражнение. Тук, когато пръчката минава над главата, вадим рамената нагоре и пускаме надолу. И разбира се, удряме всичките неща. Ключовият детайл е да извадим рамената нагоре, когато пръчката минава точно над главата ни. Тук
вадим ги нагоре, протягаме се хубаво и пускаме. Да стигне до кръста, отпред стига под пъпа. Това е обикновеното протягане с пръчка. Ако случайно е много лесно, може да съкращаваме захвата. Колкото по-близко са ръцете една до друга, толкова е по-трудно. Разбира се, внимавайте да не го хванете от начало много близко, да не се пръснете нещо. Така, номер 2. Отново сме с пръчката, обаче ще направим първо едното рамо, после другото рамо. Иначе казано, малко карате кид от модерната версия, обличаме и събличаме. Обличаме и събличаме. И после може да сменим посоката, обличаме и събличаме. Отново пръчката трябва да стига до кръста и до под пъпа отпред. Иначе казано на таза, буквално се опираме на таза. Това беше от мен за днеска. Надявам се техниките да са ви били полезни и до следващия път. Бъдете здрави!